Това е първият олимпийски пловец, който почти се отдавил на Олимпийските игри през 2000 година в Сидни. В началото на състезанието по плуване, двама от тримата участници в една от групите били дисквалифицирани заради фал старт, оставяйки един пловец сам в басейна. Той обаче не изразил особено щастие от случващото се, осъзнавайки, че целият свят ще гледа само него. Това е историята на Ерик Мусумбани от Екваториална Гвинея, който едва 8 месеца преди Олимпиадата за първи път влязъл в басейн, и то в хотел с дължина на басейна само 12 метра. Той получил wild card за участие, тъй като Олимпийските игри стимулирали участието на слабо развити държави. Ерик бил шокиран от размера на Олимпийския басейн. Той се подготвил само за 50 метра плуване, а бил записан в дисциплина 100 метра свободен стил. Още преди да завърши първите 50 метра, силите му вече били на своя предел, а на последните 20 метра бил толкова изтощен, че хората от Олимпийския комитет били готови да скачат в басейна да го спасяват. Въпреки всичко, с последните си сили Ерик успял да завърши и поставил рекорд за най-бавното плуване в историята – 1 минута и 52 секунди. Ерик очаквал всички да му се смеят, но вместо това публиката избухнала в бурни аплодисменти, възхищавайки се на усилията му. Историята на Ерик ни напомня, че никога не трябва да се предаваме, независимо от трудностите.